guys! Hello! Пътуваме. Къде са с тези двамата? Майка ми също така гледа. Тръгваме си. Не си тръгвам. Отиваме към София. Аз го изключих и казвам да. Еко. Макдоналдс! Вече сме в София. Хепи! В София сме! Хора, в София сме вече! Хапи! Хепи ми, хепи ли? Не, виж Витушка! Това не е ли Витушка, че говорите? Как да не е Витушка? 3 години хапи! Хапи дей! Елит! Да, джунери. Ма и джунери тук хора. Гледам Витушка, гледам Витушка. Защо не бяхме спряли на Макдоналдс да взема нещо да ям? Че нещо отменях. Що оставиш да само понце? Така не се карайте, бе.